Здравейте, хора! И да, аз съм Влади Вълчекотката. И днес, както знаете, ще има поредица на лъки, което спокойно няма да е слънце скапан глас, който го чухте преди. Дори ще погледнете ли това видео, дори не знам. Погледнам от време на време, не виждам се. И да, малко съм изморен днес и нека се каже, че ще направим видеото, мисля, че ще е доста епично и не знам дали ми се е променил гласа или нещо, но да, знаете, ставам тинейджър. И да, просто да започнем към видеото, че се отдалечаваме от темата. Така, нека да видим сега дали има нещо път. Както и да е, чао. Така, я да видим сега. Нещо играем Занс, да видим сега дали ще има нещо. Добре, това е в играта Занс, сега какво? Аз ще те взема. Чакай, какво? Занс, какво за бога? Защо ме доведе тука? Да те унищожа, ти си зад знаем. Това е. Да започваме битка. Ело ми! Ама да не би да помислиш, че този кош ще ме победи. Яла тука! Обаче съм скрил още едно нещо в апликация. Какво за бога нещо? Доги, а насам. Какво за бога? Как го направи това, бе? Нудер. Ти какво си мислиш? Сега е време за финала. Мислеше си, че това играят с мен, по-скоро сте. Обаче, аз не мога да умра от тебе. Аз съм демон. А какво? Какво? Как за Бога това направи това? Не го сега да бъде оцелявал! Сега е време да ти покажа моите сили! Сериозно, стига, извинявай, ще те върна в собствените свят. Доде! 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 Ти ще ме стримиш! Доде! Доде! И така, хора, благодаря, че гледахте битката с Занс и как, нека се каже, за малко, нека се каже, че освен компютъра, че унищожих и по няколко щата, но знаете, типично е за мен, защото аз съм демон. И защо Влади го няма? Защото е заед да ме прави, да ме рисува в момента. Както и да е. Благодаря, че гледахте, не забравяйте да лайкнете видеото и чао!